Здравейте, скъпи зрители! Благодаря ви, че в тези предпразнични дни, в очакване на Рождество Христово, вие споделите своя съботен следобед с 270-тото поред коментарно предаване на телевизия Алфа в окото на бурята. Независимо от предпразничния сезон, днес с вас пак ще работим, ще четем документи и ще ги анализираме. На кои събития искам да обърна вниманието ви от изминалата седмица. Първо, това е позицията на България за тъй наречения глобален пакт за безопасна, организирана и регулярна или законна миграция. Въпросът е как тази наша позиция на нашата страна, която обяви официално, че се въздържа от подкрепа, не се отказва, не отрича пакта, но се въздържа, как тя ще бъде защитена в сряда на 19 декември. През изминалата седмица ние разгледахме подробно този документ. Впрочем, партия Атака и телевизия Алфа и в частност окото на бурята анализираме тези документи от самото начало на юни тази година и многократно сме ги чели. Но да, срещата мина в Маракеш на 10-11 декември. България там не изпрати свой представител, но работата е там, че между правителствената конференция в Маракеш не е последната инстанция. Тя ще изпрати своето решение в Генералната асамблея на ООН в Нью-Йорк. Генералната асамблея ще превърне това решение в резолюция на ООН и тя ще бъде гласувана в сряда. Как ще гласува българския представител Георги Панайотов? Това е много важно, нашия постоянен представител там. Тъй като позицията на нашата страна не е никак убедителна. Напротив, забелязва се очевиден разлом между политиката, която провежда правителството като цяло и министър-председателя, който изрази отношението си към този пакт и към миграцията, още когато гостуваше в Мароко, пак в Мароко на 30 ноември. Това от една страна и от друга страна нашата, така че връзка външна министърка, която провежда своя политика или може би политиката на някой, който стои над нашия министър-председател. Тоест някой нелегитимен фактор. Това ще бъде едната тема на предаването. Втората, разбира се, второто събитие, на което искам да обърна вниманието ви, са вице-президента на Енергийната комисия за енергетиката Марош Шефчович и помощник държавния секретар на Съединените щати Джон Съливан, които се срещна отново с външната ни министърка, която разбира, както знаем, от всичко. От национално право, международно право, енергетика в едно от служебните правителства, това на Близнашки, тя даже председателстваше една говорилня, наречена Енергиен борд. И чрез този инструмент, Енергиен борд, тя обикаляше медиите, за да обясни защо ние трябва да закрием Южен поток. Изявленията на руския посланник в София Анатолий Макаров са другото събитие, което трябва да запомним от тази седмица. Ще подчертая и завършилия вчера след двуседмични гърчове форум в Катовице за глобалното затопляне. Той претърпя провал. Сега въпросът е да не се разчуе, защото излиза, че много държави през цялото време са знаели, че тъй нареченото глобално затопляне, или понеже няма глобално затопляне като функция от дейността на човека, то промените в климата, нали, докато са на ниво словоблудства с науката, правителствата не са имали нищо против там да се харчат едни милиарди за тъй наречените компютърни модели. Когато обаче в Катовице стана ясно, че същата тази върхушка, тъй нареченото глобално управление, Global Governance, съставено най-вече от
две-три династии банкери, иска от държавите да започнат да пестят газа на живота, въглеродният двуокис, който участва, както знае, в фотосинтезата, тогава държавите са склонни да ги плеснат през пръстите и казват, ние бяхме до тук. Толкова трудно протече конференцията, че генералният секретар на ООН Антонио Гутериш напусна по някое време, се върна едва накрая, за да изрази съжаленията си. Можем да видим някои от тези публикации. Следващото събитие, което ще бележи средата на декември 2018 година, е оцеляването на Тереза Мей, която спечели вот на доверие. По-точно, в британския парламент се състоя вот на недоверие към Тереза Мей, в който вот срещу нея гласуваха 30% от нейните съпартийци. От депутатите на консервативната партия. Въпреки това, тя спечели с 200 гласа срещу 117 гласа. The result of the ballot held this evening is that the parliamentary party does have confidence. Yeah! Означава, че е спасен Брекситът, тъй като от две години, откакто се е състоял референдума, същата тази наднационална върхушка от банкстери с нейния говорител и куриер Джордж Сорос се опитва да проведе втори референдум, за да отмени вота на първия. Така те постъпиха с Франция, ако си спомните, която отхвърли преди 12 години Лисабонския договор. Така постъпиха с Ирландия и смятат, че и с британците ще могат да постъпят по същия начин. Сорос отдавна финансира кампания и се гордее с това, той го подчертава, която е нарекал Best for Britain, най-доброто за Британия. Не щеш ли обаче Тереза Мей оцеля, а плана беше тя да падне със вот на недоверие, докато се проведат избори следващите, докато новия състав на британския парламент успее да състави кабинет, докато си избере министър-председател, докато кралица Елизабет го погали по главата и каже окей, ще минат поне 6-7 месеца, след което той ще започне отново да преговаря с Европейския съюз за споразумение за оттегляне на Британия и през това време Сорос ще проведе своя втори референдум. Е, не стана така. В момента онези, които искат Британия и разумно искат да напусне този разпадащ се и загнил Европейски съюз, който очевидно не желая да се реформира, твърдо държат на своята политика и те ще напуснат на 29 май до година Европейския съюз, дори и британския парламент да не одобри споразуменията, които Тереза Мей е постигнала относно ролята на Британия в митническия съюз, в общия пазар и така нататък. Най-важното предимство, с което Тереза Мей се гордее, което беше изтъкнато и оценено от всички партии в британския парламент, е, че това споразумение слага край на The Freedom of Movement, движението на хора и капитали. Британците нямат нищо против да има свободно движение на стоки, защото техните стоки ще се движат. Но те не желаят да допуснат свободно движение на хора и капитали. Те са категорично против миграцията и покрай изтичането на капитали. Ситито, британското сити, трябва да остане финансовото сърце на света, не само на Европа. За този квартал в Лондон някой ден надявам се да си поговорим и да ви покажа някои интересни факти. I want to take a few moments to speak directly to the British people and explain what this deal means.
First, control of our borders. Not an emergency break on free movement or a promise of greater transition controls in the future, but an end to the free movement of people in full once and for all. That is what this deal delivers. Second, control of our money. Not a reduction in our membership fee, not a bigger budget rebate, but an end to vast annual payments being sent to the EU. That is what this deal delivers. Instead, we will be able to spend taxpayers' money on our priorities, like the £394 million per week of extra investment we are putting into our NHS. That is in our national interest. Third, control over our laws. Not just the return of some areas of control from Brussels, but an end to the jurisdiction of the European Court of Justice in the UK, with our laws being made in our country by democratically elected politicians, interpreted and enforced by British courts. That is what this deal delivers, and that is in our national interest. Order! Statement. The Prime Minister. Thank you, Mr. Speaker, and with permission. На 15 ноември Тереза Мей обяви, че е финализирала споразумението с Брюксел за оттеглянето на Британия от Евросъюза и започна кампания за разясняване на съдържанието на сделката. Пред парламента я чакаха хората на Сорос и еврофилите, а в парламента лявата опозиция, която я подложи на кръстосан огън. Министър-председателката отговаряше уверено и овладяно. Тереза Мей каза: «Ще излезем от програмите на Евросъюза, които не са в наш интерес. Ще излезем от общата селскостопанска политика, която ограби нашите фермери. Ще излезем от общата политика за рибарство, която разори нашите крайморски селища. Ще разработим система за подкрепа на земеделците, която да работи в нашия британски интерес. Ще станем отново независима морска държава, която напълно контролира своите води.» We will leave the customs union, we will leave the common fisheries policy, we will leave the common agricultural policy, and we will take back control of our money, laws and borders. We will deliver Brexit, and the United Kingdom is leaving the European Union on the 29th of March 2019. In a bid to keep opposing demonstrations. В Лондон протестните шествия за и против излизането на Британия от Евросъюза продължават и до днес. С национални знамена и шотландски гайди дефилират националистите, тези, които искат излизане от Евросъюза, искат твърд Брексит и те са повече от еврофилите. Еврофилите обаче, повечето цветнокожи или ултралеви либерали, не се отказват. Уличният дебат се води с надкрещяване и обиди на тема «Ти си тръмпист, а ти не си тръмпист». You don't like living in Europe? Go and live with Donald Trump. Brexit. You don't like living in Europe? Go and live with Donald Trump. If you don't like living in Europe, go and live with Donald Trump. Brexit is an ISIS conspiracy designed to destabilize. May's withdrawal deal.
Those marching in the Brexit betrayal protest, organised by UKIP and attended by former English Defence League leader Tommy Robinson, called for the deal to be dumped. Our own government has brought back a so-called deal that ties us even more to the European Union. Тази екстравагантна дама, например, протестира срещу излизането на Британия от Евросъюза, защото това не е добре за домашните любимци, които, впрочем, са насърчавани да уринират върху снимките на Найджел Фарадж и Борис Джонсон. Тя е разтревожена, че излизането на Британия от Евросъюза означава отново да се поднови карантината и да се анулират паспортите за домашни любимци. Брекситът не е добре за нашите домашни любимци и за техните собственици, казва госпожата. Но да минем към следващите събития. Жълтите жилетки, разбира се, и терориста, 29-годишния французин, роден в Страсбург, Шериф Шекат. Той уби трима души на коледен пазар, световно известен коледен пазар в символа на европейската интеграция, град Страсбург. Скочи в едно такси, похвалил се на шофьора, че убил 10 души и изчезна някъде, не могат да го намерят. Разбира се, Емануел Макрон, който беше притиснат в ъгъла от националните бунтове на жълтите жилетки, веднага обяви повишена най-високата степен на тревога за националната сигурност, състояние на заплаха за националната сигурност. Около Страсбург беше обявено извънредно положение и започна какво? Издирването на убиеца. Тук убиец, там убиец. Няма го Шериф Шекат. Онзи ден медиите предаваха от моста Европа, който е на германско-френската граница и казаха, че 700 полицаи стоят и чакат да го хванат. Тоест те се надяват той да мине по моста, че тогава да го заловят. Вчера след двудневно, значи убийството стана в вторник, в четвъртък вечерта, след два дни вечерта късно, ни съобщиха, че той е застрелян в квартала, в който е живеел. Значи човека с таксито се е прибрал в дома си. Те просто не са се сетили, може би, да го потърсят там. Говоря с ирония, защото за мен и този случай е типичен пример на това, което наричат синтетичен терор. Съчинен терор. Ние видяхме някаква снимка, но не видяхме нито мъртвото тяло, нито роднини, нито хора, които да кажат да, това е убиеца, това е шериф и така нататък. Така или иначе, това събитие, трагично, извършено провокативно срещу християнския празник Рождество Христово, даде на Макрон възможност да си поеме въздух, а бравурните изпълнения на жълтите жилетки, които са обект на много коментари, някакси се оттекаха заедно с останалата така плява на новинарските потоци. Загубиха инерция и загубиха инициативата те. Жълтите жилетки са много интересно явление. Това е социален бунт, който излезе извън границите на Франция. Жълти жилетки се бунтуват и в Белгия, и по-точно в Валония, френско-говорещата част на Белгия, която е силно индустриализирана. Жълти жилетки има в Германия, в Канада, където на 9 декември те, канадците в Монреал, облекли и Отава облекли жълти жилетки, протестираха срещу глобалния пакт за миграцията. Жълти жилетки има дори в Буркина Фасо, забележете. В сръбския парламент един депутат също навлече жълта жилетка в знак на протест срещу нещо си. И всички го видяха. Става заразително да изразяваш протест, независимо за какво, навличайки видимата отдалеч светлоотразителна жилетка. Ако хвърлим поглед към България, трябва да кажа, че
най-важното събитие са два документа. Първо, искам да подчертая, че когато беше приет на първо четене един обединен законопроект за изменение и допълнение, съкратено ЗИД, на Закона за вероисповеданията, са били внесени два други законопроекта. Те изменят и допълнят вече приетия законопроект. Спомните си, че първия законопроект беше изработен от странната коалиция БСП, ДПС и ГЕРБ. А втория законопроект от от Обединени патриоти. ВМРО и по-точно Красимир Каракачанов казва, че това е негов законопроект. Е, те двата бяха обединени, бяха гласувани на първо четене като един общ законопроект. След първото гласуване в парламента е внесен законопроект, който променя току-що гласувания и негови автори са Цветан Цветанов и Мустафа Карадайъ. Доколкото разбрах, била е поканена и Корнелия Нинова да се присъедини, но тя е отказала. Този законопроект променя изцяло приетия, но освен, че го променя, тъй като той зачертава 31 параграфа от общия обединения законопроект и още 20 изменя, т.е. от първия вариант нищо не остава, той съдържа един параграф 18, който възстановява правото на мюфтийството да получи под формата на реституция хиляди някогашни мюфтийски имоти. Ние имахме такъв аналогичен случай, аналогичен агресивен опит. Мога да кажа аналогична диверсия през 2013 и 2014 година. Ние от Атака се борихме с всички сили срещу това. Участвахме и в кръглата маса на 20 януари 2014 година, която кметът на Карлово, доктор Емил Кабаеванов, организира. В зала Васил Караиванов на общината в Карлово дойдоха десетки патриоти, атакисти от цялата страна, от Казанлък, от Стара Загора, от община Родопи, от цялата Пловдив област, откъде ли не. И направихме така, че да се чуе, да се даде гласност на позицията на българските кметове, в чието градове мюфтийството искаше да възстанови стотина имота. Народните представители от политическа партия Атака, Павел Шопов и Магдалена Ташева, взеха участие в дебатите на свиканата в Карлово кръгла маса на тема Проектозаконът за вероисповеданието, проблеми или решения. На срещата заместник-председателят на Атака Павел Шопов поиска изтегляне на законопроекта и недопускането му до гласуване в пленарна зала, защото в този си вид той обслужва изцяло интересите на мюсюлманското вероисповедание. Във форума участие взеха кметове на засегнатите от съдебните искове от страна на главно мюфтийство общини от цялата страна, общински съветници, историци и духовници, а залата беше изпълнена с симпатизанти на Атака от Карлово, Сопот, Стара Загора и Казанлък. Двата проекта закона за вероисповеданието целят връщане на изконни български територии в ръцете на главното мюфтийство и реваншизъм към българската държава. Текстовете са написани изцяло манипулативно, а целта е да се възстановят феодалните османски правоотношения в българските земи. Това заяви зам.-председателят на Атака Павел Шопов по време на дебатите на свиканата в Карлово кръгла маса по инициативата на кмета на общината Емил Кабаиванов. Аналогични мнения изказах още писателят и издател Иван Границки, доцент Николчев от Богословския факултет, както и Николай Марков от Националния исторически музей. Павел Шопов и Магдалена Ташева стояха твърдо зад позицията, че е недопустимо такива закони да бъдат внасени в пленарна зала, защото по същество те обслужват чужди интереси, в частност тези на Република Турция. Това, което се прави с първоначално внесения закон, а вторият, който е по-краткия, относно паметници на културата, е да даде възможността на главното мюфтийство и на така нареченото мюсюлманско вероисповедание да претендира на практика за една трета от територията на България.
Националистите разкриха пред участниците на кръглата маса, че завеждането на съдебни искания за мюсюлмански молитвени домове, джамии или прилежащите им имоти е пряко следствие от стремежа на турското правителство за възстановяване на Османската империя. Изказването на турския премиер Реджеп Тайип Ердоган по повод област Тракия и Косово доказва до голяма степен намеренията на южната ни съседка, още повече, че така наречените вакъфски имоти на главно мюфтийство представляват около 30% от територията на България. Тук не става дума дали са удовлетворени религиозните нужди на мюсюлманското вероизповедание. Скъпи колеги и приятели, надхвърлили сме всички норми. При 1245 джамии, колкото са дадени на сайта на главното мюфтийство, на 650 000 някъде толкова се определиха при последното преброяване мюсюлмани, ние имаме джамия на всеки 540 мюсюлмани. В Турция са 4000 или 5000 на храм. В крайна сметка, след две години, в януари 2016 година, Върховния касационен съд потвърди решение на Софийския апелативен съд, който отхвърля претенциите за приемственост между днешното главно мюфтийство и някогашните мюсюлмански общини, съществували до 1949 година. Така беше пресечен опитът за възстановяване на османски територии в България под формата на реституция на не само на джамии, на поземлени имоти, на някогашните вакъфи, на територии, където вече са изградени улици, площади, сгради, те можеха по този закон да поискат и реституция на парламента, защото, както знаем, той е изграден върху некрополи и средновековни гробища, включително и турски. Като всички хилядолетни градове на европейската цивилизация, Париж, Рим, ако щете и близкоисточните центрове на цивилизацията, като Йерусалим, Дамаск, Алепо, и София е построена върху някакви некрополи и гробища. Приключвам с тази ретроспекция, за да кажа, че ето, в 2016 година Върховния касационен съд пресече опитите на главно на Турция фактически, чрез Мустафа Алиш Хаджи и главното мюфтийство, да възстановява османски територии. Законопроектът, който е внесъл Цветанов заедно с Мустафа Карадайя, той е писан от ДПС, от Мустафа Карадайя, възстановява това право на главното мюфтийство. Това е следващата тема, една от темите, които надявам се да остане време да анализираме, като първо изчетем внесените от Цветанов Карадайя поправки. Не мога да отмина една друга провокация срещу християнството, и то е разгръщането на гей пропаганда под формата на билбордове, представляващи хомо двойки. Нека да покажем картинките, ако може. Една такава пошлотия е плесната, беше по-точно плесната до вчера, точно срещу майчин дом във Варна, срещу Рождество Христово, срещу майчин дом. Оказа се, че тази кампания е финансирана с 200 000 евро, предоставени на поредната организация или поредния аватар на известната лесбийка Моника Писан-Кънева. Нека да я видим, която освоява от 20-ти години пари от Европа и от щатите за подобна пропаганда. Защото така искала да накара хората да приемат гейовете. Като че ли някой е тръгнал да ги тормози, защо са гейове. Слава Богу, благодарение на достолепните граждани на морската ни столица и на град Бургас, във Варна, например, заляха този билборд срещу майчин дом с зелена боя. Приветствам хората, които са го направили. Двамата кметове решиха да свалят тази пошла пропаганда, обиждаща нашите християнски ценности.
Разбира се, тези от нас, които поставиха въпроса в Фейсбук, в социалните мрежи, например, моя милост, бяха веднага блокирани. Искам да благодаря на съветника на патриотите в Варненски общински съвет, Добрин Иванов, който внесе жалба преди два дни, разбирам, че е внесъл, срещу тази пошлотия. Но няма да има нужда да се разглежда жалбата, защото двамата кметове свалиха билбордовете. Това беше, разбира се, пак ще кажа, провокация. И искам да кажа нещичко и на гей общността. Наистина ли мислите, че така ще станете по-симпатични на хората? За Бога! Убуйте си гащите! Празници идват! Не ни интересуват вашите сексуални преживявания. Вие отблъсквате хората с този ексхибиционизъм, с този паразитизъм, защото е ясно, че с това се храните. Вие друга професия нямате. Искам да покажа какво каза в един сутрешен блог представител на тази гей общност. Финансирането идва от Европейския съюз. Откъде е финансирането? Проектът е съфинансиран по Европейския съюз и в това няма, не виждам никаква причина това да бъде упрек. Ние ползваме еврофондове за инфраструктура, за земеделие, за метро. Нормално е да ползваме еврофондове за човешки права. България е част от общото европейско семейство. За колко пари става въпрос? Тази кампания не може да не знаете. Кампанията се ръководи от фондация Работилница за граждански инициативи. Тя е с 4 партньора. Тя е много по-голяма. Външната рекламна кампания е финалния етап и тя възлиза на около 150 000 евро. 150 хиляди евро е цялата... Целият проект. Целият проект. Проектът е много по-голям. Той се нарича Заедно за правата на ЛГБТ и хората. Започна в началото на тази година, включваше обучителни семинари за политици, за бизнеси, за учители. Искам да отбележа, че господин Василев не знае какъв е бюджета на кампанията му. Всъщност е 199 хиляди евро, не 150 хиляди. Наистина няколко организации са включени в това и искам да отбележа какви са целите на кампанията. Целите на кампанията са ясно описани. Те са да бъдат достигнати 600 учители в 30 града, 600 младежки лидери и други обществени лидери в 30 града, да се провеждат семинари, да се срещнат с бизнес лидери, съответно да се осигурят финансиране. Не може да станеш гей от гледането на един билборд, както аз не съм станал хетеросексуален, гледайки снимки на голи жени. В дебатите около глобалния пакт за миграция много хора казаха, и аз съм съгласна с тях, че той е бил прокарван на различни етапи през различни международни институции тихомълком, тайно. Но той не е единственият. Вижте, през май 2019 година ще има избори и тази неолиберална хомосексуално, перверзна, продажна, наднационална, безродна върхушка няма да изчезне от Европарламента, но силно ще намалее. И те бързат в момента, в оставащите 5 месеца, бързат да прокарат колкото се може повече от тази джендър философия, от този извратен морал и да го наложат. Да поставят следващата комисия, ако може, пред свършен факт. Такъв един таен документ се прокрадна и вчера изтече крайния срок, в който България като държава можеше да даде позиция. От Асоциация общество и ценности ни информират, че документът е озаглавен Ръководни насоки за недискриминация на Европейския съюз. Макар секретен, става ясно, че проектът крие неясна концепция за права за всички, независимо от основанията и ограниченията, които могат да бъдат приети от държавите членки. От асоциацията са изпратили писмо, в което искат от управляващите да не подкрепят предложения
предложените ръководни насоки, които са в пряк разрез с ценностите, конституцията и законодателството на страната ни. Вече се сещате, че в тези ръководни насоки императивно се изисква всички държави да приемат и да прилагат в законите си Истанбулската конвенция. Специално от Асоциация Общество и ценности са заели пак една доста умерена позиция и предлагат на правителството Борисов 3, ако иска да подпише документа, но да извади от него, поне за случая на България, задължителните според този документ дефиниции за полова идентичност и други спорни критерии. Скъпи зрители, вече цяла седмица, а и повече обсъждаме тук в Алфа, проблема с глобалния пакт за миграция и това, че въпреки нашите усилия, които са продължават вече 7-8 месец, този глобален пакт остава до голяма степен неизвестен на по-голяма част от българското общество, тъй като на мен не ми е позната друга телевизия, освен Алфа в България, която да вземе документа и да го чете пред своята аудитория. Ние сме единствените за сега. Ние сме го чели в окото на бурята, чели сме предходните документи, тъй като този пакт, както и другия пакт за бежанците, не паднаха от небето. Те са последователни етапи в ликвидирането на националните държави, ликвидирането на правото на гражданство и превръщането на бяла, християнска, високо образована, все още християнска и все още високо образована Европа в един котел от една смес от религии, националности, етноси, племена, най-вече племена, които да заличат Европа като център на една цивилизация. И никак не е случайно, че онзи ден университетът в Есекс, нека да видим това съобщение, е приел решение да даде на белите хора, на белите британци, правото на което имат до сега малцинствата при приема в университета, тъй като белите в този университет вече наистина са малцинство. Там цветнокожите са мнозинството. Аз искам да направя днес една хронология. Какво правихме ние, какво правиха другите, как се развиваше проблема в България. Споменавала съм, че през юни, на 9 юни, на 15 септември, после в три поредни предавания тази есен, ние сме чели с вас глобалния пакт, откъси от глобалния пакт за миграция и много подробно четахме Нью-Йоркската декларация, на която той се базира, която казва какви текстове трябва да влязат в двата глобални пакта за мигрантите и за бежанците. На 24 октомври тази година парламентарната група на Обединени патриоти излезе с декларация срещу пакта. Искам да обърнете внимание на датата и на грифа до всички медии. Да чуем как парламентарната група на Обединени патриоти заклейми този документ и да стоя България да внесе отказ от присъединяването към него, към подписването му. Надвиснала е нова опасност пред бъдещето на Европа и това е глобалният пакт за миграция на ООН. Това заявяват своя позиция от коалиция Обединени патриоти. Поводът е, че на 10 декември 2018 година на конференция в Мароко предстои да се вземе ключово решение, касаещо бъдещето на всяка една страна, участваща в ООН. В общата позиция на патриотите се казва още: приетият през лятото на Общо събрание глобален пакт за безопасна, организирана и редовна миграция заплашва сигурността на Европа и отваря широко вратите за едно ново нашествие от мигранти, които заляха Стария континент след последователното придържане към либералната линия, продиктована от Меркел и нейната покана към всички страдащи бежанци от африкански страни, където военните действия липсват. Нейната покана би се разглеждала като невинно и непремерено изказване в сравнение с последиците, които ще бъдат пагубни с окончателно
окончателното приемане на глобалния пакт за миграция през декември. Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО се обръщат към министъра на външните работи на Република България Екатерина Захариева с настояване българската държава да не подписва глобалния пакт за миграция на ООН, като така застане редом до Унгария и Полша, които вече се противопоставиха. Трите партии в коалицията се позовават на това, че пактът би възпрепятствал възстановяването на всеобщата европейска политика по сигурност на границите и представлява заплаха за икономическия просперитет на всяка държава членка на Европейския съюз. На пръв поглед документът не влече след себе си никаква юридическа обвързаност за страните, но при по-задълбочен прочит се вижда, че той съдържа императивни по своя характер формировки, които следва да бъдат приети и изпълнени от държавите. Пактът дефинира миграцията като положителен глобален феномен, който е източник на благоденствия и иновации. Внушението, което иска да втълпи ООН на обществеността, е в разрез с всички вековни традиционни разбирания на европейските народи, които предвид опита им от последните години с няколкото мигрантски кризи, осъзнаха реалната заплаха и негативните последици. Това се вижда от тоталния крах на всички либерални движения, канещи мигранти в държавите си. С тези свои действия Организацията на Обединените нации доказва, че безвъзвратно се е отдалечила от истинските нужди на гражданското общество и се е превърнала в слуга на международни корпоративни интереси, смятат от патриотичната коалиция. Според Обединени патриоти, приемането на глобалния пакт би довел до катастрофални последици за българската държава. Той ще задължи България поради геополитическото й положение да създаде пътища за редовна миграция. Нещо повече. Предвид заложените изисквания, всяка една страна ще трябва задължително да приема, осигурява и гарантира всеки един бъдещ мигрант. И съответно, социалната ни система би рухнала. Средствата, които са събирани от всеки един български данъкоплатец, ще отиват за издръжка на един такъв несигурен поток от мигранти, като дори се предвижда тези от тях, които нямат лични документи, да получават такива от приемащата държава и автоматично да могат да се ползват с правата на всеки български гражданин. Подобен документ, който облекчен под формата на юридически необвързващ пакт, заплашва подмяната на етническия състав както на българската държава, така и на цяла Европа. Държавите са заплашени от икономическа криза и колапс на социалните им системи. С безпроблемното предоставяне на нови лични документи за самоличност на мигрантите се застрашава международната сигурност и широко се отварят вратите за нова вълна от терористични атаки. Ние, Коалиция Обединени патриоти, НФСБ, Атака и ВМРО, сме категорични, че позицията, която българската държава следва да заеме, е отказ да подпише подобен документ, имащ за цел да възпрепятства възстановяването на политиката на Съюза за европейска сигурност, завършват патриотите. На следващия ден външната министърка Екатерина Захариева така предприе контрол-офанзива. Във връзка и по време на пресконференция със своя гост, външният министър на Словения Миро Церар, тя заяви, че България ще подкрепи глобалния пакт за миграция, че той е полезен за България, защото, представете си, защитавал интересите на българите, мигрирали на Запад. Това не е просто неразбиране. Това е опит на Екатерина Захариева да мами българското общество. Защото очевидно, че българите са мигрирали съвсем легално като граждани на Европейския съюз, в Съединените щати с зелена карта, попълвали са документи, минавали са през съдебна процедура, т.е. те са пристигнали легално. Това не са тълпите на влаковете Ла Бестия или на караваните от Латинска Америка, нито джихадистите, които бяха организирани от мюсюлманските държави, шариатските държави и Турция, да нахлуят в Европа. Българите нямат нищо общо, те са друго явление, нямащо нужда от пактове. Но тя продължава да го повтаря дори до ден днешен. Така, това стана на 25 октомври. Две седмици по-късно, след Екатерина Захариева, лидерката на БСП, Корнелия Нинова, и по-точно на 9 ноември, от парламентарната трибуна, също изиска от министър-председателя да обясни в качеството на каква неговата външна министърка така оповестява и пропагандира една положителна позиция на България. И разбира се, заяви своето отрицателно отношение към този коварен пакт. Пак същия ден, 9 ноември, в Панорама, Екатерина Захариева обяви, че глобалният пакт ликвидира незаконната миграция
и България трябва да го подкрепи, за да защити социалните и човешки права на българските мигранти по света. Искам да видим тези съобщения. Разбира се, глобалният пакт не ликвидира незаконната миграция. Той просто прави незаконната миграция законна. Вече няма незаконна миграция. Всяка миграция е законна, защото тя е благо. Тя е катализатор на устойчивото развитие и на икономическия просперитет на държавата, на страната, на нацията, която се явява приемник на нахлуващите мигранти. В интервала от 24 октомври, когато Обединени патриоти се обявиха срещу този глобален пакт, до 9 ноември, когато Корнелия Нинова се обяви срещу този глобален пакт, Екатерина Захариева разви така впечатляваща пропагандна дейност с тези неверни тези. Тя, например, каза, че глобалният пакт съдържал 23 мерки за ограничаване на миграцията. Сега не мога да повярвам, че не го е чела. Не, той не съдържа 23 мерки. Той съдържа 23 цели, крайни цели, които трябва да бъдат постигнати. И всички тези крайни цели предвиждат различни аспекти от благосъстоянието на пристигналите мигранти, които нацията домакин трябва да изхранва. Екатерина Захариева също каза, мисля, че пред агенция Фокус, че толкова е хубав този пакт, че първият политик, който го е приветствал и одобрил, е президента Румен Радев. Това вече пък е лъжа. Откровенна. Ако до сега можехме да се съмняваме, че тя заблуждава, шикалкави, не. Това е лъжа. Първият политик на България, който приветства този пакт и Ньюйоркската декларация, се казва Росен Плевнелиев. Той беше нейн покровител. Аз съм държала реч от парламентарната трибуна, в която предупреждавах какво невежество поема тогава поста министър на правосъдието, човек без да е имал един час в съдебна зала, без някога да е писал мотиви, ни като съдия, нито като прокурор, нито като адвокат. И тогава я нарекох фаворитката, защото тя е такава. Тя е фаворитка. На 12 ноември, след заседание, извънредно заседание на Министерския съвет, двама от министрите на кабинета Борисов 3, Цветан Цветанов и Владислав Горанов, обявиха в сградата на Министерския съвет, че България ще се въздържи от подписване на този пакт. Те казаха, че пактът е замразен. И чак на 5 декември, 5 дни преди срещата в Маракеш, вече в пълен състав, Министерския съвет прие решение да се въздържи от присъединяване към пакта. Значи какво имаме? На 24 октомври Обединени патриоти се обявяват против пакта. На 9 ноември БСП чрез Корнелия Нинова се обявява против пакта. На 12 ноември получаваме съобщение, че въпросът е бил обсъден на съвещание на Министерския съвет и България най-вероятно ще се въздържи. И на 5 декември вече имаме официално решение. На другия ден обаче Екатерина Захариева и нейния замминистър Георг Георгиев обявиха, че България все пак ще ползва някои положителни страни от пакт. И тук възниква въпроса отново, кой е истинският началник на Екатерина Захариева, тъй като разрива между политиката, която тя води и политиката, която Бойко Борисов и останалите министри водят, става все по-дълбок. Трябваше да добавя, може би, че между 12 ноември и 5 декември на 30 ноември от Марокко министър-председателя отново обясни защо нашата страна, а и цяла Европа не може да толерира потоците, които минават през Марокко. На мароканска територия се намират анклавите Сеута и Мелила с голямата величествена ограда
граничната стена, която прииждащите от цяла Африка мигранти прескачат някой път. Преди 10 години испанската полиция разстреля, може би, около 15 души и за момент вълните затихнаха. Но те живеят в лагери около Рабат на мароканска територия и чакат възможност да проникнат. По суша, ако или с тези шхуни, лодки и така нататък. Още на 10 декември, докато пакта се обсъждаше в Маракеш, някои медии обявиха кои страни са депозирали писма с отказ от присъединяване и кои страни ще кълкавят. Аз искам да дам една такава публикация. Например, от тук става ясно, че 10 държави са уведомили с писмо ООН за решението си да се изтеглят от пакта. Това са Австрия, Австралия, Чехия, Унгария, Полша, Словакия, Латвия, Чили, Доминиканската република и САЩ. Правителствата обаче, казва публикацията, на България, Естония, Израел, Италия, Словения и Швейцария все още провеждат вътрешни дебати. Тоест, Екатерина Захариева не е изпратила писмо до ООН с отказ от присъединяване. Тя се е оправдавала нещо, че ние все още водим дебат и не е решен въпроса. Ето за това е опасно подобна личност да движи външната политика на България. Искам да си спомним кръглата маса, която в сряда даде Волен Сидеров като председател на малката коалиция на Обединени патриоти в Народното събрание в зала Запад, където той обясни какви биха били последиците от приемането на този пакт и цитира най-важните акценти в него. Нека да видим това видео. Миграция. Това е пакт на ООН, който тези дни беше одобрен от много държави в Марокко. Този пакт остана неизвестен на българската общественост. Защо ви занимавам сега с него? Защото всъщност сега в момента върша работата на Министерството на външните работи. Министерството на външните работи по никакъв начин не подготви българската общественост, медиите и комисията тук по външни работи за този пакт. До момента, уважаеми колеги, той не е преведен на български. Аз имам пред себе си самия пакт на английски. На български официален превод в сайта на Министерството на външните работи няма. Няма дори английския вариант. В сайта на Народното събрание също го няма. В сайта на Министерския съвет също не може да го намерите. Всъщност, това е нещо като апокриф се явява този пакт, който обаче беше предложен на България като нещо добро и хубаво и полезно за страната едва ли не. След малко ще ви цитирам как се изказва за него министърката на външните работи, заместник министъра и някои депутати. Приготвили сме ви извадки с моите колеги от телевизия Алфа. Между другото, се постарахме да изварям акценти от този пакт, за да видите какво представлява той като опасност. Защо съм нарекал цялата тази днешна тема антиевропейския пакт. Между другото, бяхме поканили на тази среща министърката на външните работи госпожа Захариева. Тя ми отговорила любезно с едно писмо, че днес има Министерски съвет, по тая причина не може да присъства. И само една, ще ви цитирам последното изречение от нейния отговор, че няма да присъства. Въпреки, че така формулиран, пожелава успех на дискусията ни, въпреки, че така формулираната тема на вашето мероприятие не съответства изцяло на реалността. Тоест, тя не е съгласна с това, че съм нарекал пакта антиевропейски. Ами, нека да преценим какъв е този пакт, ако не е антиевропейски. От кратките акценти, които сме извадили, ще ви цитирам точка 8. Ако подпишем този пакт, ние казваме, че разпознаваме миграцията като източник на просперитет, иновации и развитие. Това означава, че всички тези хора, които нахлуха от 14-та година насам, особено в Европа и в България имаше много така сериозен поток, тези нелегални
мигранти, които нарушават и закона, и българския закон за преминаване на границата, са носители на развитие и просперитет. С това се съгласяваме, ако подпишем пакт. След това се казва ясно в точка 15, че пакта промотира, представя джендър перспектива, джендър равенство. Между другото, на всички ще ви бъде раздадена тези откази. Накрая сме преброили, че в Истанбулската конвенция за джендър понятието се споменава само 25 пъти, докато в пакта 31 пъти. Тоест, ние имаме един документ, който открито, директно и много последователно налага вече джендър философията. След това се казва, че ние трябва да подсигуряваме всички мигранти за легална документация. Тоест, те влизат нелегално, те са нарушители на закона, трябва да ги легализираме. Дайте власт на мигрантите да осъзнаят пълното си включване и социално сцепление или интегриране и включване. Инвестирайте в развитието на техните умения. Аз не знам какво точно би трябвало да означава това, но сигурно трябва да се отделят средства от бюджетите на държавите, за да се инвестира в уменията. Първо, разбира се, трябва да разбереш какви умения имат. За сега тези умения, с които сме запознати, са главно да изнасилват момичета в центъра на европейски градове. Вероятно трябва да се инвестира и в тези умения. Създайте базиране на човешките права и джендър отговори, и джендър отговорни, двустранни, регионални и многостранни, айде да изключите, ако може, телефони, договори за трудова мобилност, т.е. да им осигурим възможност да работят където искат, където пожелаят. Подпомагайте тази мобилност чрез режими за свободно, безплатно пътуване и визова либерализация. Подсигурете визи, частни спонсорства, стипендии, тренировъчни програми и така нататък. Вие ще се запознаете и ще цитирате всичко, което ви харесва, вероятно, или по-скоро точно ви направи впечатление, но аз ще се спра още на един-два момента. Подсигурете на мигрантите достъп до евтина или безплатна трудово-правна консултация или представяне пред органите на държавата. Значи за коренните жители на Европа, за България, аз не знам някой да настоява отвън, предоставяйте на социално слабите безплатна трудова консултация пред органите на държавата. След това има наставление да осигуряваме по всякакъв начин да не се задържат мигрантите. Работете и разпространете практики за алтернативи на задържането. Не знам какво се разбира под това. Използвайте задържане на мигранти само като крайна мярка и работете с алтернативи. Тоест, дори да са нарушители на закона, на границите, каквито са, всъщност тези хора, да не ги задържаме. Национални, дългосрочни и средносрочни политики с цел включване на мигрантите в обществото, на пазара на труда, здравеопазването и събиране на семействата им. Тоест, ако както тук бяха нахлули в Европа и още продължават млади мъже, главно предимно, след това да дойдат техните братя, сестри, братовчери и така нататък. Ние да сме длъжни да го направим това. Да подпомагаме мултикултурни дейности, техни кулинарни фестивали, изкуства и прочее, така нататък. Да обучаваме администрацията, държавата на антидискриминация. Целеви програми да създадем, за които да подпомагат, също така с това завършвам, мигрантите като инвеститори и предприемачи. Значи да ги направим и предприемачи. Чрез осигуряване на административна и правна помощ в създаването на бизнес. Всичко това са само част от центите от този пакт. Той е 32 страници, мисля, че беше, който, повтарям, е непознат на българската общественост. Сега, защо се връщам към него? Някой ще каже, то вече мина тази среща, кой се присъедини, кой не се присъедини. Ами защото, ако не беше участието, драги колеги, на патриотите във властта, на много отдумваните патриоти,
на много охулваните, много обсъжданите като скандални коалиционни партньори, ако не беше нашето участие във властта, този пакт България ще го подкрепи. Както и Истанбулската конвенция, между прочим. Ако във властта бяха тези, които се наричаха реформатори преди това, така наречени десни, сега виждам разни екземпляри, обикалят по студията, обясняват как ще правят нов десен проект. Те бяха, някои от тях бяха министри в предишно правителство. Ако те бяха коалиционните партньори на ГЕРБ, бъдете сигурно и Истанбулската конвенция, и пакта ще да бъдат подкрепени от България. Значи, ето с това завършвам. Ето е ползата за обществото ни от участието на патриотите във властта. Ама хубави, лоши, скандални, не знам си какви тук последните седмици и месеци чухме определения, резултатът е положителен за страната. Защото всички тези неща, които ни карат, който този пакт ни кара да ги правим, всъщност ликвидират Европа. Знаете, че основни държави в Европа, например Австрия, която сега е председателство Европейския съюз, отказа също да се присъедини. Съединените щати отказаха да го подкрепят, но тук у нас имаше колебания. И повтарям, ако не беше нашето присъствие и коалиционният съвет при премиера Борисов преди няколко седмици, в който категорично държахме да не се подкрепя България, да ни изпраща и да не подкрепя пакта, това ще вижда бъде направено. И сега тук е само да ви отбележа така турбуленцията в правителството. Тоест, на коалиционен съвет, който е висшия съвещателен орган за управлението, се взима решение да не подкрепяме пакта. Министърката на външните работи обаче в заседание на комисията тук в парламента по външни работи казва, че като цяло в по-голямата си част от мерките този пакт ще бъде от полза за България, забележете. От тук това, което ви прочетох, мисля, че никой няма да приеме, че има нещо от полза за България. Аз мога да обявя конкурс, ако някой намери нещо, което ще е от полза за България в този пакт, след като бъде преведен, авторизирано на български, ето се казва, ще го черпя. Но такива твърдения са манипулация. И ето затова аз искам да обърна внимание, че ако няма една твърда, последователна политика от нас, като патриотичната съставка на правителство, към подобни, как да ги кажа, провокации, защото това е една провокация, подпишете се там. Той не е задължителен, ни казват. И като не е задължителен, защо трябва да се подписаме? Така, правата на хората, добре, правата на хората са ни гарантирали в нашата конституция, имаме си достатъчно текстове в закона, защото трябва да измисляме нови пактове. Аз не знам какъв мозъчен щаб е съчинил този пакт, но това, което е ясно, че в България нашия дипломатически апарат, външно министерство, не си върши добре работата. Трябваше да бъдем подготвени, предупредени, какво ни се предлага. Трябваше представителя ни в ООН до сега да е запознал външно комисията, която аз съм член по външни работи на парламента, и правителството с това какво някой някъде измислил и предлага на държавите в света. Това не беше свършено, всичко се върши, всичко става някакси под сурдинка и чак когато вдигнем шум по някоя тема, тогава се взима решение. Аз съм уверен, че ако не беше този коалиционен съвет, на който патриотичната част от управляващата коалиция настояваше пакта да не се подкрепя, той ще бъде подкрепен на българското правителство, тъй като виждаме, че госпожа Захариева е склонна да го направи. Това е, колеги, ако имате въпроси, заповядайте. Мисля, че изложих ясно опасностите от този вид поведение, защото аз смятам, че мога да говоря и за други слабости на външното министерство, но смятам, че има големи пропуски в това обществеността ни да бъде запознавана с международни документи и норми, които не се предлагат. Те като се приемат, веднъж знаете, че те стоят над националните правни норми.
Тоест, влезеш ли вече в... подпишеш ли се, трябва да изпълняваш. Това е накратко изложението ми. Заповядайте за въпроси, ако има. Ако не, запознайте се с тези акценти. Запознайте вашите читатели, зрители с тях, защото този документ остана непознат за българската общественост. Нека да дадем на журналистите, ако може. Да, на журналистите първо да дадем. Няма останеш. Няма. Да, се първо. Извинявайте, може ли само? Вие казвате, че благодарение на патриотите този пакт, ние не сме се присъединили към този пакт, но доколкото не ме лъже паметта, първи от БСП алармираха за пакта по миграция в една декларация от парламентарната трибуна. Така че, дали може изцяло патриотите да си припишат заслугите в този случай? БСП може да са алармирали. Аз говоря за това, че нашето присъствие в управляващата коалиция в този случай е определящо. БСП не са в управляващите, които са, те са опозиция. Да, те може да алармират, но ако ГЕРБ беха решили да го подкрепят, правителство ще да го подкрепи. И ако реформаторите или десни, или както и да ги наречем, бяха техен коалиционен партньор, това също ще да се случи. Това, че БСП са против, нямаше да попречи. Това имах предвид. Радио К2, Искра Цанкова. Казахте, че според вас няма практики от този пакт, които могат да бъдат полезни за страната ни, но мнението ви съвпада ли с вашите колеги и коментират ли се някои части от пакта, които могат да се внедрят в политиката на страната ни? Да, с кои колеги да съвпада мнението ми? От коалицията, малката и голямата. Ами, точно това ви обяснявам, че от страна на патриотите дойде настояването да не се подкрепа този пакт. Така че очевидно съвпада. Ако имате преди в патриотичната коалиция, да, съвпада. Нямаме различия по това въпрос. А в коалицията ГЕРБ Обединени патриоти? Ами аз се така лаская от мисълта, че сме повлияли на ГЕРБ да не подкрепят пакта. Цитирах ви мнението на Захариева. Имам и мнението на заместник министъра, който също е от ГЕРБ, Георг Георгиев, мисля, че беше, който също казва, че имало полезни неща за България. Тоест там има, в ГЕРБ има среди, които гледат благосклонно на подкрепата. И за Истанбулската конвенция имаше такива среди. И отново нашето твърдо неприемане на конвенцията повлия на ГЕРБ да не се присъедини. Иначе имаше готовност там да... Даже доскоро и председателката на комисията по външните Джема Грозданова от трибуната на парламента каза, че едва ли не съжалява, по памет цитирам, че така се е получило. Тоест тя е за. Значи виждате, основни хора, министър на външните работи, заместник министър, шеф на комисия по външна работа, по външна политика, са на друго мнение. Значи още повече това увеличава стойността на нашето влияние на патриотите върху цялостната управляваща коалиция. Приключвам с тази тема, като междувременно искам да ви раздам наградите. Първо, благодаря ви за писмата, благодаря на онези атакисти, които от клубовете на Атака в провинцията ми изпратиха запазени, не раздадени няколко книги на Волен Сидеров. Книгата «Българофобия» ще дам на двама от позналите гатанката, а тя беше коя от следните държави отказа домакинство на следващата среща за промените в климата, поради това, че смята подобна псевдонаучна теория за комунистически заговор. Там бяха изредени няколко Южна Африка, Бразилия, Индия. Отговорът е Бразилия, разбира се. Отново благодаря на госпожа Елка Карастоянова от Бургас и на господин Начо Папазов
особено много му благодаря, тъй като той много често участва в нашите гатанки, а не винаги получава награда. Надявам се, че книгата «Българофобия» ще му бъде полезна. Нека да прочетем пълния отговор на господин Начо Папазов. Така, преди да продължа, запишете си следващата гатанка. Европа е много богата на прясна вода. И това е така примамката, която буквално дърпа, тегли всевъзможни нашественици към нея. Особено от пустините и полупустинни краища на света. Гатанката е, нека да дадем картата на Европа, кое е най-голямото сладководно езеро на територията на континента Европа? А. Ладога в Русия, Б. Онега в Русия, В. Балатон в Унгария или Д. Лаго ди Маджоре в Италия. Отговорете на познатите ви адреси okotoklomba@alfatv.bg или okoto-alfatv@klomba.mail.bg. Така, скъпи зрители, искам сега да ви прочета съдържанието на този закон за изменение и допълнение на законопроекта за изменение и допълнение на закона за вероисповеданията. И очаквам вие да ми пишете какво мислите за него. Около 30 параграфа от приетия на първо четене обединен законопроект са зачертани, отпадат. Още десетина са изцяло променени. От законопроекта, гласуван на първо четене на 16 ноември, не е останало почти нищо. Общински кметове изразяват тревога, че законопроектът, внесен от Цветан Цветанов и Мустафа Карадая, ще доведе до това над 1000 имота, принадлежали на мюсюлманските общности до началото на миналия век, да бъдат реституирани на главното мюфтийство. Става дума за съчинения от Цветанов и Карадая нов параграф 18 в член 22 от Обединения законопроект, който гласи: Създава се нов параграф 18 със следното съдържание. В член 22 се правят следните изменения и допълнения. Първо. Правото на собственост върху обредни, молитвени или богослужебни домове, заедно с поземлените имоти, върху които са построени, може да принадлежи на Българската православна църква Българска патриаршия, на регистрираните вероисповедания, разбирай исляма, главното мифтийство, и съответно на техните местни поделения. Правото на собственост върху тези обекти не може да бъде придобивано по давност от други субекти извън посочените в изречение първо. Второ. Върху недвижими имоти, представляващи обредни, молитвени или богослужебни домове на юридически лица, вероисповедания и техните местни поделения по смисъла на закона за вероисповеданията, както и върху движими вещи, свързани с богослужебната дейност, ритуалите и обредите на вероисповеданията, не може да бъде насочвано принудително изпълнение. Текстът е умишлено неясен, за да допуска всевъзможни тълкования. Казано е, че правото на собственост върху обредни, молитвени или богослужебни домове заедно с поземлените имоти, върху които са построени, може да принадлежи на регистрираните вероисповедания и техните местни поделения. Може да принадлежи, ама може и да не може. Това се нарича законодателен брак. Съвсем ясно е обаче следващото изречение. Правото на собственост върху тези обекти не може да бъде придобивано по давност от други субекти извън посочените в изречение първо. Българската държава и българските общини са придобили множество имоти на мюсюлманските общности след освободителната война 1878 година и създаването на Третата българска държава.
Да се надяваме, че през май 2019 година мръсната пяна, която досега се гавраше с нашата цивилизация, най-после ще бъде издухана от вятъра на промяната. Това беше всичко за днес, скъпи зрители. Довиждане до следващата събота. Останете с предаванията на телевизия Алфа.